Една жена си имаше момченце, което ходеше на училище. Всяка заран, когато момченцето тръгваше на учение, майката му даваше по една парица и му думаше: "Вземи, чеда, тая парица да си купиш едно бяло кравайче от хлебарницата." Веднъж, като вървеше по пътя, момченцето видя три лоши деца, които биеха жестоко с пръчки едно малко кученце. "Ей!" извика момчето, "защо биете кученцето? То не е твоя работа. Върви си по пътя или ще те натупаме и тебе." Кученцето обаче жално квичеше. Момченцето пак викна на побойниците: "Слушайте, ако ми дадете кученцето, ще ви дам една паричка, с която може да си купите кравайче. Съгласни ли сте?" "Може", отвърна едно от лошите деца. "Дай паричката." Даде момчето паричката си и си прибра кученцето. През този ден то не яде кревайче. Като се върна вкъщи, майката видя кученцето, намръщи се, но нищо не каза на сина си. На другия ден тя пак му даде паричка и го изпроводи на училище. Като минаваше по моста, то видя същите лоши момчета. Сега те мъкнаха едно котенце. На шията му бяха вързали тежък камък и се гласяха да го хвърлят в реката. Котенцето мялкаше като дете, което плаче. Момчето съжали животинката и се провикна към злите деца: "Стойте, не го хвърляйте в реката. Продайте ми го за една парица." "Дай парицата", рече най-голямото лошо дете и му подаде котенцето. Момчето отвърза камъка от шията на котенцето, прибра животинчето в турбичката си, отиде на училище и пак гладува до вечерта. Като се прибра вкъщи, майка му видя котенцето, намръщи се, но и този път нищо не му рече. На третия ден детето даде паричката си, за да отърве от ръцете на лошите деца едно жабче, което беше изскочило от дълбокия вир, без да го види майка му. Като се прибра вечерта вкъщи и пусна жабчето на рогоската при кученцето и котенцето, майката избухна: "Защо ми носиш тези гадини вкъщи? Кой ще ги храни? Не виждаш ли, че сме сетни сиромаси?" "Не се люти, майко", отвърна момчето. "Всяка гадинка иде с късмета си. Да ги махаш от вкъщи. Не ги искам", развика се майката. "Добре, ще ги махна, майко, но и аз ще отида с тях." "Върви, където искаш", провикна се ядосаната майка и заключи вратата след момченцето. Тръгна момчето по големия път, а кученцето, котенцето и жабчето се навъртаха подире му. Вървяха, наближиха един голям град. Седнаха да си починат. Момчето започна тежко да въздиша. "Какво ти е, бате?" попита жабчето. "Защо въздишаш?" "Мъчно ми е, защото нямаме хляб." "Какво ще правим?" "Ще печелим", отвърна жабчето. "Как ще печелим?" "Ще ти кажа. Аз имам хубав глас и ще лея, а пък кученцето и котенцето ще играят. Ще веселим децата и те ще ни дават по някоя паричка да си купуваме хляб. Хайде да опитаме." Станаха и пак тръгнаха. Влязоха в града и спряха в училищния двор. Жабчето почна да лее, а кученцето и котенцето захванатка да подскачат толкова чевръсто, че децата се захласнаха и напълниха калпака на момчето с парички. Момчето много се зарадва, като видя парите. За себе си купи едно кравайче, за жабчето цяла кибритена кутийка с мухи, кученцето парче месо, а за котенцето една рибка. Нахраниха се хубавичко, излязоха вън от града и пренощуваха в една копа сено. На втория ден отидоха в друг град и там се изкараха хляба с песни и игри. Продължиха пътя си по-нататъка. Много села и градове обходиха и много дни и години изтекоха. Гласът на жабчето стана още по-хубав. Вратът на кученцето надебеля, на котенцето порасна опашка, а под носа на момчето набодаха мустаци. Веднъж жабчето рече: "Бате, омръзна ми да ходя по света и да пея." "Ами какво искаш?" попита момчето. "Искам да се върна в дълбокия вир при мама. Дошеля ми за нея." "И на мене ми дошеля за моята майка", рече момчето. "Хайде да си идеме у дома." "Като ме заведеш при мама", продължи жабчето, "тя ще се зарадва много и ще посегне да те награди с пари. Ти, батенце, пари не взимай, ами поискай сребърната кутийка, която майка държи под езика си." Върнаха се нашите пътници по същия път, по който бяха минали на отиване. Когато стигнаха дълбокия вир, жабчето се провикна: "Майко, връщам се, излез да ме посрещнеш." Старата жаба подскочи от радост толкова високо,
че щеше да прескочи воденицата. Къде се губиш, мамина рожбо? Попита тя жабчето си. Жабчето й разказа всичко. С какво да те наградя? Обърна се благодарната жаба към момчето. Нищо друго не ща, искам само кутийката, която носиш под езика си. Знаеш ти какво да искаш, рече жабата, не си вчерашен. Вземи я, когато ти потрябва нещо, отвори капачето. Тогава ще видиш какво ще стане. Остави момчето жабчето при старата жаба и се опъти към къщата, гдето живееше майка му. Кученцето и котенцето затепкаха подире му. Като застана на прага, майката плесна с ръце. Ех, сине, колко си пораснал. Вече мустачки имаш. Ти си станал момък за женене. Да, майко, решил съм вече да се оженя. Като се връщах към нашето село, в съседния град видях едно момиче. Налива вода на чешмата с златна стомна. За него искам да се оженя. Иди да ми го поискаш. Как ще ти си го поискам, Берсине? Че ти знаеш ли кой е той момиче? Ами, че това е царската дъщеря, чедо. Че какво като е царската дъщеря? Ние нали не сме хора? Хора сме, ала сме сиромаси. Ти иди ми го поискай, че после ще видиш какво ще правим. Дигна се майката и отиде в царския дворец. Старият цар я изгледа от главата до петите и тропна с крак. Защо си дошла? Попита той строго. Сиромахинята разказала защо, а царя викнал. Аз ще дам дъщеря си на оня, който издигне дворец по-голям и по-хубав от моя, тъй да кажеш на твоя син. А сега върви си. Отиде си сиромахинята вкъщи и разказа на момчето си какво иска стария цар. Като изслуша майка си, момчето си спомни за кутийката на жабата, извади я от джоба си и отвори капачето, което беше голямо колкото нокът. Изведнъж от кутийката започна да излиза тънка бяла дим. Сетне този дим се превърна на един великан като планина. Какво ще заповядаш, господарю? Обърна се великана към момчето. Искам да ми построиш един дворец, по-голям и по-хубав от царския. Дадено, рече за великана и за в час издигна невиждан дворец, висок до небесата. Като видя този дворец, старият цар прехапа устните си, но нямаше какво да стори и даде дъщеря си за невеста на момчето. Заживяха си младоженците в двореца. Веднъж момчето рече на жена си: ще ида да видя какво става по света. А ти стой вкъщи и ме чакай, докато се върна. Тръгна момчето по големия път, потеглиха подире му кученцето и котенцето. Цял ден вървяха, над вечер наближиха един град. Котенцето почна да милчка. Бате, гладно съм. Сега ще получиш храна. Къде ми е кутийката? Рече момчето и бръкна в джоба си. Обаче не я намери. Къде ми е кутийката? Оплаши се вече момчето. Аз съм я забравил вкъщи, на полицата, под паницата. Хайде да се върнем за вълшебната кутийка. И тръгнаха назад, но да видите какво се случи с кутийката. Невестата на момчето, както разтреваше къщата, намери кутийката на полицата под паницата. Тя не знаеше каква е тази кутийка и я изхвърли през прозореца. Кутийката падна насред улицата и някой извика вътре в нея. Ох! Так му по този време по улицата минаваше един вехтошар. Той чу охкането, наведе се, взе кутийката и отвори капачето й. И изведнъж великана се появи. Какво ще заповядаш, господарю? Обърна се той към вехтошара. Заповядвам ти да вземеш този дворец и да го пренесеш заедно с мен и момичето, дето наднича през прозореца до най-пустия остров сред морето. Дадено, рече великана и грабна двореца. Късно вечерта момчето, кученцето и котенцето стигнаха до мястото, където беше техният дворец, а от двореца нямаше и следа. Момчето седна на един камък и горчиво заплака. Бате, защо плачеш? Попита кученцето. За двореца си плача, за невестата си плача. Ех, защо я нямам сега кутийката? Не плачи, бате, ние ще я донесеме, рече котенцето. И двенките тръгнаха към морето. Като стигнаха на брега, те се втренчиха и видяха самотния остров с двореца. Тогава котенцето се качи върху гърба на кученцето и тъй преплуваха до острова. Щом влязоха в двореца,
Котенцето се изкачи на тавана и подгони мишките. Един стар плъх се изправи пред котенцето и го попита: защо си подгонило мишките ми? Защото ме е яд на господаря ти. Какво ти е направил? Взе на бате кутийката. Къде е сега твоя господар? Спи. А кутийката, тя е скрита в носа му. Ако ти трябва тая кутийка, аз ще ти я донеса, но обещай, че ще оставиш на мира мишките ми. Обещавам, рече котенцето. Тогава плъха отиде в готварницата, натопил пашката си в червен пипер и се намъкна в спалнята. Тихичко запълзя по юргана и наврял пашката си в носа на заспалия вехтошар. Щом червения пипер влезе в носа му, вехтошар се напълна и кихна силно. Кутийката, тя изфръкна от носа му. Плъхът я захапа и я отнесе на котенцето. На, рече той, носи я на батя си. Котенцето рече благодаря, размаха лапичките си и изскочи на двора, където го чакаше кученцето, и двете тръгнаха. Отново котенцето стъпи върху гърба на кученцето и двете заплуваха през морето. Но щом стигнаха сред морето, кученцето рече: дай ми кутийката на мене, аз искам да я носа. Не може, отвърна котенцето. Защо? Защото плъхът на мен я даде. От дума на дума двете другарчета се скараха. Сборичкаха се във водата и котенцето изтърва кутийката. Запляска с лапичките си и викна: стой! Какво има? Попита кученцето. Изтървах кутийката в морето. Сега я свърши като кучето на нивата. Измъкнаха се двете другарчета на брега, клекнаха до един гамък и загледаха с голяма мъка морето. Тъкмо в той време пристигна един рибар. Той натъкми мрежата си, метна я в морето, изкара я на пясъка и яхна. В мрежата се беше заплела една голяма риба. Рибарят изкорми рибата, хвърли червата на пясъка, мушна рибата в турбичката си и отмина. Котенцето се облиза. Ела поне да хапнем рибешко. Наведоха се двете другарчета и почнаха да ядат. Кученцето налапа половината черва, но се задави и почна да квиши. Олеле, нещо заседна в гърлото ми. Отвори устата си, рече котенцето. Кученцето си отвори устата, а тогава котенцето бръкна слапичката си в кучешкото гърло. И какво мислите извади? Ми извади вълшебната кутийка. Голямата риба, която хвана рибаря, я беше глътнала. Много се зарадваха двете другарчета, като намериха кутийката, и тръгнаха да я отнесат на батя си. Завариха го, че още седи на камъка и плаче. Бате, спри, не плачи. Носим ти ние кутийката. Викна котенцето и подаде кутийката на разплаканото момче. Момчето си избърса очите и отвори капачето на кутийката. И мигом оттам великана се появи. Какво ще заповядаш, господарю? Попита той. Заповядвам ти двореца на място да ми донесеш, невестата и крадеца с тех. И ето, че двореца пак си дойде на място. Момчето влезе вътре, почна тропа, разбуди крадеца, който спеше дълбоко. Удари му една плесница и викна: друг път да не крадеш чужди дворци, защото ще заповядам на великана да ти намести кокалите, а сега да те няма. Вехтошаря си грабна шапката и побягна, и останаха да си живеят момчето с невестата си и с майка си в двореца, котенцето на тавана, а кученцето на двора. А всяка вечер жабчето излизаше от дълбокия вир и им пееше песни, докато заспят. Край.